Не се полъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари, те са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате. Всичко се състои в нашите задружни сили. Срещу тях не може да противостои и най-силната стихия. Гледай народната работа повече от всички други, повече и от себе си да я уважаваш. Ако ли от ние не иде помощ, работата си е работа. Всеки каквото заслужи, да му се напомня. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Трябва изпит за всеки, защото има примери. Днес е човек, а утре магаре. Дела трябват, а не думи. Ако печеля, печели цял народ. Ако губя, губя само мене си.